Освен за петъчния намаз, хората днес посетиха джамията в Кърджали, за да се помолят и за жертвите от земетресението в Турция и Сирия. Господ да им даде сили, значи това е, тъжни сме, това е. Са помолен за света, да има мир и да се молят хората за пострадалите в земетресението. Това е най-важното. Да намерят, може би, колкото се може повече живи хора. Да, разбира се. Се молим. Дано. Оказа се, че един от тях е видял ужаса от първо лице. Загубил е свой приятел по руините. Преди две дни беше там. Аз беше там. И много лошо. И имам познат. И умрял там. След молитвата всеки протегна ръка и дари каквото може. Аз дадох пари, 1000 турски лири, и след намаз пак ще помогна. Ще помагаме, колкото можем, ще помагаме. С дрехи, с парични такова, ще помагаме, няма как. Всички средства, събрани днес, ще бъдат преведени по дарителската сметка на Главно мюфтийство, открита в подкрепа на пострадалите при тежкото земетресение.